Приказки без край. Водеща Оливия Нютън-Джон. Обичам хубавите приказки, а вие? Най-много харесвам тези, в които има много обрати, приключения и смях. Да, много смях. Това е. Какво ли са намислили децата? Както казах, в най-хубавите приказки има много смях. Обожавам да се кикотя. Представете ли се едно цяло кралство да бъде спасено, защото никой не може да спре да се смее? Да, смехът е истинска магия. Новите дрехи на императора. По приказката на Ханс Кристиан Андерсен. Здравейте, този таван е чудесен, нали? Аз живея тук. Можете да ми гостувате, когато пожелаете. Тихо, някой идва. Емили, кое е червено и тежи 10 тона? На кого му пука? Днес се държиш много странно, Кевин. Аз съм дете. Нормално е да бъда странен. Хей, тези неща не съм ги виждал. Виж, бижута. И кралска корона. И... Погледни. Още е тук. Страхотно. Да я разгърнем. Новите дрехи на императора. Някога, много отдавна, в страната на глупците, живял император, който се интересувал само от дрехи. Колкото по-скъпи, толкова по-добре. Но никой не му държал сметка и страната на глупците процъфтявала. Поданиците плащали високи данъци, за да поддържат гардероба на императора, но нямало болести, войни и глад. Затова не възразявали. Дори се шегували как императора никога няма да се бие във война от страх да не си изцапа дрехите. За жалост, близо до техния бряг се подготвял един подъл план. Откраднах тези документи от джоба на императора, докато се наслаждаваше на себе си в огледалото. Той е един глупак. Беше толкова заед да слуша как го възхвалявам, че дори не забеляза, че ги взех. Скоро ще помогна на жителите на остров Ранкор да победят императора на глупците. Чудярти, този император определено е най-големият глупак на света. Трябва да измисля начин да спечели от суетата му. Слушай, Слай, не мисля, че някой ще купи суета. Арти, приятелю, май си прекалил с швейцарското сирене. Защо, Слай? Защото в мозъка ти са се появили дупки. Сега пази тишина, докато измисля план. Дори няма да дишам, Слай. Добре. Дишай! Благодаря, Слай. Ти си истински приятел. Защо аз? Защото сме другари. Сър Слипъри! Дойдох да говоря с императора. Пусни ме. Да, сър. Каква загуба? Нищо. Всичко ще се промени, щом нашите врагове, жителите на остров Ранкор, победят този безумен император. Какво? Не мога да видя гърба си както трябва. Сър Бафун? Да, Ваше Величество. Какво правиш? Как да разбера дали гривата ми е стресана добре, ако огледалото не е на мястото си? Готово. Как е сега? По-добре. Какво ще кажеш? Височайшата ви грива винаги е сресана чудесно. Да, това е така. Сега, сър Бафун, какво ще кажеш за това?
Вие какво мислите, Ваше Величество? Отличен въпрос. Моето мнение е единственото, което има значение. Но само за разнообразие. Кажи какво мислиш ти. Според мен не е достатъчно императорско и ме прави да изглеждам дебел. Напълно съм съгласен с Ваше Величество. Какво? Предизвиквам те да откриеш грам тлъстина. Хайде, щипни ме. Бих казал, че има поне грам. Кой ти разреши да пипаш височайшия ми корем? Вие, Ваше Величество? Нима ме наричаш лъжец, бафун? Не, разбира се, Ваше Величество. Радвам се. Ваше Величество, сега нямаше ли да се виждате с придворната шивачка? Да, прав си. Закъснявам за срещата си с Матилда. Ваше Величество, чакайте ме! Матилда, твоят император чака. Имайте малко търпение, идвам. Какво си ми донесла? Дай да видя. Мисля, че това ще стои чудесно на Ваше Величество. Не. Какво мислиш, сър бафун? Ваше Величество отново е прав. Какво друго имаш? Не ми харесва? Твърде дълго. Прекалено късо. Не става. Само това ли си донесла? Само това? Ще и ги цели 3 месеца. Нищо им няма на дрехите. Нищо им нямало. Нито една не ми хареса. Ами ти, сър бафун? Кой? Аз? Мисля, че сте напълно прав. Видя ли, Матилда, какво ти казах? Какво друго си ми приготвила? Явно трябва да сменим императора, не дрехите. Какво каза? Не те чух? Казах, че се надявам Ваше Величество да е по-доволен от тази колекция. Ще видим. Не. Не мисля. Направо ужасно. Вече имам 10 като това. Матилда, какво друго? Друго? Няма нищо друго. Това е всичко. Целият ми труд беше отхвърлен. Не харесахте нито една дреха. Това ли е? Що за придворна шивачка си ти? Искам да видя още дрехи. Какво има? Добро утро, Ваше Величество. Чудесна прическа. Наистина ли ти харесва? Разбира се. Много ви отива. Виждам, че днес е имало ревю. Как мина? Накратко. Но утре ще мине много по-добре. Нали, Матилда? Утре? Но времето няма да ми стигне. Негово величество императорът на глупците има посетители. Посетители? О, много се радвам. Кои са? Двама такачи, които са изминали дълъг път, за да ви видят, Ваше Величество. Такачи? Каква приятна изненада. Веднага ги доведете в тронната зала. Хайде, представи ни. Представям ви Силвестър и Артър, такачите на всички кралски особи. Но вие можете да ни наричате Слай и Арти, Ваше Величество. Браво на теб. Сега чупката. Впечатлен съм. Чудно местенце си имате, Ваше Величество. Аз го заслужавам. Да, сър. Вие сте прочут по целия свят с вашата красота и добър вкус. Бъдете сигурен в това. Наистина ли? О, да! Всички знаят какъв сте будала. Моят съдружник искаше да каже, че обичате огледала. В тях виждате колко сте прекрасен. Така ли? Да, точно това исках да кажа. Той е прав. Радвам се, че е така. Как да ви помогна? Не, Ваше Величество. Ние искаме да ви помогнем. Ами... Двамата с Арти сме обличали крале и кралици по цялата земя.
Рамене 52. Кралят на славолюбие не облича дрехи, изработени от друг, освен от нас. Вътрешен ръб 37, външен 43, глава 12. Естествено, само тези с синя кръв могат да оценят нашия труд. Гърди 44, талия 32. Наистина ли? Разбира се. Само човек с изтънчен вкус може да види красотата и качеството на дрехите ни. Врат 18. Глупците и тези, които не са верни на императора, твърдят, че не виждат нищо. Аз ще мога ли да ги видя? Разбира се, та ти шиеш дрехите. А вие, най-благородният сред благородниците, ще можете да оцените различните нюанси на пурпурното и 24-каратовите златни нишки, които използваме, за да зашием изтънчените си дрехи. Така ли? Разбира се, че ще ги оценя. Заповядвам ви да се залавяте за работа. Но нима вярвате на тези двамата? Теб кой те пита? До мен се допитват по всички въпроси, свързани с облеклото му. Аз съм придворната шивачка. И какво от това? Но, Ваше Величество... Нито дума повече. Държа да видя на какво са способни тези шивачи. Не забравяй, Матилда. Вече видях какво можеш ти. Сега да поговорим за цената. Плътът е изтъкан от истински златни нишки, а сега цената на златото е ниска. Затова, ако реагирате бързо, ще получите отстъпка. Колко? Колко имате? Съкровищница. Това ще стигне за начало. Добър удар направихме, нали, Слай? Да, така е, Арти. Но видя ли колко още имаше в съкровищницата? Не забравяй, че това е първата вноска. Няма да получим останалото, докато не доставим стоката. Каква стока, Слай? Дрехите, Арти! Колко пъти трябва да ти напомням, че сме такачи, майчице? Да. Но, Слай, аз не разбирам нищо от такане. Спокойно, Арти. Имам план. Но първо трябва да купим материали. Чухте ли? Само глупаците не могат да видят дрехите. Представяте ли си? Трябва ни най-големият стан, който имате. Доставете го на този адрес утре. Това трябва да стигне. Погледнете. Прекрасен е. Не съм виждал такова нещо. Тихо! Това не е шега! Не мога да се сдържа. Чувствам се глупаво. Продължавай да работиш. Много скоро ще се чувстваш богат. Не, махнете го. Но приликата е поразителна. Ужасен е. Тези дрехи отдавна са излезли от мода. Той не мисли за друго, освен за новите си дрехи. Заобиколен съм от глупаци. Ваше Величество, Готови ли са новите ми дрехи? какви нови дрехи? Моите, естествено, че и други. Ами, всъщност, аз... Това е само слух. Жителите на остров Ранкор никога не са ни нападали. Тихо. Защо да ни атакуват сега? Никой не ми казва нищо интересно. Например, докъде е стигнала изработката на дрехите? Защо просто не отидете и не погледнете? Вие не се тревожите, че ще излезете глупак, нали? Не. Разбира се, че не. Аз ли? Да, Ваше Величество. Пуснете пратеника на императора. Императорът пожела да проверя докъде сте стигнали. Прекрасен е, нали? Възможно ли е да съм глупак? Какво има? Не виждате ли прекрасните нюанси на лилавото, които вече са втъкани в плъта? Да, разбира се. Може би този нюанс вдясно е малко светъл. Веднага ще го поправим. Мисля, че е добре да ви покажа някои от по-интересните краски, за да можете да ги опишете по-точно на императора.
Не е ли прекрасен? Бих казал чудесен. Направо зашеметяваща гледка. Сега всичко в него е създадено да му бъде по мярка. Хайде, вижте дали ще ви стане, драги. Няма да повярвате на своите очи. Трябва да го пробвате сами. Няма други такива тъкани. Най-хубавите платове, които не излизат от мода, създадени са да изглеждат както трябва. Идеални са за лятото, зимата или есента и ще ви топлят през нощта. Изработката е съвършена, чак до последния шеф. Подходящ е за всяка персона. Със сигурност ще харесат нашия върев. Браво! Още! Чудесно! Изумително! Не е ли божествено, направо тържествено? Толкова разкошно и наистина чудесно! Истинско чудо! Каква превъзходна гледка! О, да! Да, действително. Има много нюанси на лилавото и предостатъчно брокат и злато. Вие направо ще блестите. Разкажи ми отново и не пропускай нищо. Но, Ваше Величество, вече ви разказах 17 пъти. Отново. Добре. Представям ви Негово Величество, императорът на глупците. Ваше Величество, за нас е истинска чест. Чест шмест. Искам да видя материала. Не е ли изумителен? Всички, които го видяха, на практика замряха от екстаз. Какво има? Не ви ли харесва? Да. Да. Не е това. Матилда, какво мислиш? Аз ли? Какво мисля ли? Да. Какво мисля ли? Мисля, че е великолепен. Иска ми се и аз да можех да така толкова добре. Може един ден да споделите тайната си с мен. Не искам да ме нарекат глупачка. Ето, че се оказах прав. Вие двамата сте най-добрите. От сега нататък ще носите титлата кралски такачи на пурпурния плат. Искам в неделя сутрин да сте в двореца. Ела, Матилда, трябва да се подготвим. Това са гамашите. По-гладки от коприна. Пурпурният цвят е толкова наситен, че гали окото. А това е туниката. Изтъкана е със специален бледолилав материал, който кара сатенът да изглежда груб. Това, разбира се, е ризата. Забележете ефирните синьолилави гънки. Много са стилни. Вашият шарф, който е бледоморов, разбира се. И накрая перлата в короната. Вашата изумителна кралска мантия, ушита от кожа на хермелин. Не е ли прекрасна? Както виждате, украсена е с люлекови и златни нишки и брокат. Какво ще кажете, Ваше Величество? Ще ги пробвате ли? О, да, вече си се представям в тях. Гамашите. Първо десният крак, моля. Удобни са, нали? Невероятно. Още нищо не сте видели? Ризата. Този плат е по-лек от паежина, затова ще имате чувството, че не носите нищо. Но това е магията на тази приказна тъкан. Туниката! Шарфът! Как изглеждам? Не може да се опише с думи, Ваше Величество. Да, така е. Доволен ли сте от резултата? Да, много. Тогава остава да ни дадете останалите пари, които ни дължите. Занесете това в съкровищницата и готово. Благодаря ви, Ваше Величество. Много сте щедър. Голям си красавец, нали?
Аз нося най-изящните дрехи в тази страна и всеки може да види, че не съм будала. Всяка одежда ми пасва съвършено. Знам, че и ти го знаеш. Това е несъмнено. Погледнете. Благородният ми нос блести. А божествените ми пръстчета са толкова малки. Аз ще покажа и на всеки ще разкажа за моите нови одежди. Моите шивачи са изящни кроячи. Изглеждам чудесно в техните нови дрехи. Славата ми ще се прочуе по тази земя. Никой друг не е бил по-красив от мен досега. От благородното носле до пръстите на моето кръче. Аз съм изумително красив. Днес ще покажа и на всеки ще разкажа какво уши шивачът за гардероба мой. Не сив. Ето погледнете. Моите нови дрехи. Моите нови дрехи. Влез. Всички очакват да се появите. Какво мислите за новите ми дрехи? Дали народът ще ги хареса? Без съмнение. Ако някой не оцени новите ви дрехи, значи е глупак. Точно така. Хайде, носете ми шлейфа. Ваша глупост. Но вие ще станете за смях. Не може да те чуе, а дори и да можеше, нямаше да те послуша. Чух, че не е обличал нищо по-прекрасно никога. Аз съм го виждал и ви казвам, че е така. Наистина ли? Само почакай. Кога ще дойде императорът? Запомнете, всички ще бъдат на градския площад за парада на императора. Ще можем да завладеем цялата империя без бой. Това е императорът! Къде? Къде? Погледнете дрехите му. Не знаех, че са толкова прекрасни. Изпразнила е цялата съкровищница. И аз така чух. Мисля, че си е струвало. Това е моят звезден миг. Защо императорът не носи дрехи? Чухте ли това? Някой не вижда новите дрехи на императора. Значи е глупак. Погледнете, императора не носи никакви дрехи. Облечен е в боксерки на точки. Това момче не вижда новите дрехи на императора. Със сигурност е глупак. Но и аз виждам само боксерките. Аз също. Императорът е гол! Всички трябва да се предадете. Незабавно. Заповядах ви да се предадете. Настоявам да ми кажете, какво е толкова смешно? Императорът! Той е гол! Ами, аз... Този път се справихте, Ваше Величество. О, небеса, те ми се присмиват. Поне спасихте владенията си. Да, права си. Така ли? Как? Изглеждате толкова смешно, че смехът на хората прогони нашествениците далеч от тук. Да, направих го, нали? Дори и чуждите войници се смеят. Вие сте герой! Така ли? Ами да, права си. Напред, приятели! И така, нашествието от остров Ранкор приключило. Въпреки че императорът станал за смях, той повел поданиците си и си върнал владенията. И всички заживели щастливо.
Това беше забавно. Дали императорът се е облякал? Разбира се, Матилда се грижила за това, защото той се е съгласил да се ожени за нея. Условието било да спре да му припомня за парада. Спряла ли е? Ти как мислиш? Довиждане. Не, разбира се. Била е голям дразнител, като един мой познат. Кой? Аз ли? Ролите озвучиха актьорите Живка Донева, Ася Братанова, Иван Велчев, Момчил Степанов, Явор Карайванов. Преводач Александър Владовски. Тон режисьор Иван Малинков. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Да бъдеш